малко ръца, после малко фръц, а накрая оф, за Европа съм готов. Първо малко ръца, после малко фръц, а накрая оф, за Европа съм готов. А Европата голяма ще е кабриолет за двама, чел Рим до чел Бек, всеки ще върти ключек. И Европа ще се друса, ще й променим вкуса, ще излъчва всеки ден интервизия за мен. Първо малко чака-рака, после како фащай влака. Зная с тебе в този ден двама ще се разбите. Първо малко чака-рака, после како фащай влака. Зная с тебе в този ден двама ще се разбине. А Европата голяма ще е кабриолет за двама, чел Рим до чел Бек, всеки ще върти ключек. И Европа ще се друса, ще й променим вкуса, ще излъчва всеки ден интервизия за мен. Дами и господа, гъмзата! Ще й променим вкуса, ще излъчва всеки ден интервизия за мен.